Господи, да дойде Твоето благословение върху мен. Упражненията са дадени да се играят през цялата година. От 22 март до 22 септември се правят преди паневритмия. Играят се малко преди или по време на изгрев слънце. Първото от шесте упражнения носи успокоение, уравновесяване. Ти искаш да бъдеш господар на себе си. Туряш ума, сърцето и волята си в служба на Бога. Слизаш до земята да работиш. После пак се повдигаш, за да приемаш. При него ти влизаш във връзка с Божественото в себе си, в съгласие с разумното в света. То включва в себе си два принципа – единство и множество. Ръцете е спуснати надолу. Това представлява проявление на множеството. Съединението на ръцете – това представлява проявление на единството. Двете ръце изразяват тонове в природата, т.е. два противоположни полюса на битието. Значи това упражнение изразява проявление на единството в множеството. То служи за развиване на силата. Така се огражда човек. Да се изпълни душата ми с Божията любов. При второто упражнение влизаш във връзка с природата. Вземаш от нея и го предаваш на земята. При това упражнение ти си в съгласие с любовта. То представлява проявление на битието във взаимните отношения. Движението на десния крак оказва влияние върху мозъка, а на левия – върху симпатичната нервна система. С движението на десния си крак ти придаваш нещо на ума си, а с движението на левия си крак предаваш нещо на сърцето си. Да възрасне в мен Божията правда. При третото упражнение едната ръка се поставя върху коляното. То е доброто. Това, което е написано на ръката, ти го слагаш върху доброто като основа, т.е. върху коляното. Всеки пръст има особено значение. Всички духовни сили, които пръстите изразяват, са поставени върху доброто. Ъгълът, който се образува между бедрото и пищяла върху коляното, показва единството с невидимия свят. Това упражнение представлява отделните енергии, методи, начини, чрез които природата действа. Ще служа Господу с всичката си душа. Четвъртото упражнение показва как да работим, как да служим. Всичко дисхармонично в сърцето изхвърляш навън, когато ръцете отиват наляво. И всички безпокойства в ума изхвърляш навън, когато ръцете отиват надясно. То представлява пътя, по който душата върви.
Когато усетите, че пътят ви е изкривен, направете това упражнение и ще се почувствате по-добре. Закон е, че колкото повече се усилва действието, толкова повече се усилва противодействието. Ще се радвам на Божиите блага. Рамото е място на ангелския свят. Когато човек поставя ръцете си на рамената, това показва свързване с ангелския свят. При петото упражнение, като стоиш на левия крак, а десният се движи около левия, уравновесява се сърцето ти. Става събуждане на сърцето чрез ума. А като стоиш на десния крак и левият се движи около десния, уравновесява се умът. Работиш в ума си. Тогава става събуждането на ума посредством сърцето. Така, с опиране последователно на десния и левия крак, става уравновесяване на ума и сърцето. Ще ходя в пътя на истината. С духането чистиш ума си, това е електричен процес, а пък с диханието чистиш сърцето си. Това е магнетичен процес. Господи, да дойде Твоя дух и да ме очисти. Това е обяснението на духането. Това човек казва в ума си. А при диханието се произнасят мислено следните думи. Господи, да дойде Твоя дух и да ме благослови. Същевременно тези шест упражнения изразяват инволюцията и еволюцията. Например, при първото упражнение, когато спускаме ръцете си надолу, това означава слизане на духа, инволюция. Също така и първите три крачки назад. Това е пак слизане, инволюция. А издигането на ръцете нагоре означава еволюция или възлизане. Същото изразяват и трите крачки напред. Всяка част от тялото отговаря на един тон. Щом вземеш вярно до, може да се справиш с мъчнотиите. То е като посаждане на едно семе. Щом вземеш правилно ре, тогава ще знаеш добре растежа. При ми, добре се нагаждаш към външните условия. При фа, имаш достатъчно магнетизъм. Сол, който взема вярно, той може да мисли добре. Ла, който взема добре, всяка работа ще я довършва. Който взема правилно си,
ще знае как да се примирява с хората. Като правите движението, да има динамик, да не бъдат ръцете отпуснати. Някой път, като не върви нещо, направи упражнението. Веднага ще се смени състоянието ти. Аз ви казах това упражнение, за да се лекувате.